Сега вече трябва да издирваме табела някаква. За първи път с този мотор ще карам по трева. Янтра 7 км, значи сме така. Добре. Сега лъжето. Търси козирчук. Здравейте, приятели! Днес ще направим една разходка, да използваме слънчевото време. Пак си същия, бе, пак същия. Колкото с мотора, бе, трябва да ти прави място ли, бе? Аман от глупаци, приятели. И да ще направим една разходка до... Ще видим къде, до едно местеце, което една пещера, която дали я ще я намеря къде точно е местоположението, не знам. Но за първи път ще ходя там, но просто исках да я видя, да разнообразим ежедневието. Въпреки че слънце пече, все още е студено. Някъде около 9 градуса е. Сега е около 10 часа, 10 и нещо. Направих грешката да си махна слюдата, да пробвам да видя без нея как е. Абе, да ви кажа, по-добре е с нея. Друго си с слюдата. Охо! Че се размаза хубаво. Сега вече трябва да издирваме табела някаква, която да оказва къде точно се намира. Извинявай, за пещерата на къде? Надолу до края на пътя ли? И табела нещо има ли или не? Мерси.
За пещерата на къде? Трябва да продължа. Пещерата? Да. Пещерата е една улица. Тъй? Надолу и ще видите реката, че видите. От тук може ли? От тук може, минавате през моста, стоите отдясно. Аха, от тук през моста, надясно. Стоите отдясно, накрая вече видите. Мерси. Да видим, най-накрая да ще успея да я намеря. Значи за ориентир търсим мост. Его моста, да. Тя се връщам пак обратно. Ох! Аха. Беседката. Значи май го намерихме, приятели. За първи път с този мотор ще карам по трева. Мънишка пещера, приятели, но е хубаво да се види. Ако можеш навътре да се влезе, но е много тясно и върви вода. И щеше да е хубаво.
Само не да излиза. Янтра 7 км, значи сме така. Добре. Така, лъжето. Търсим козирчук. Търсим, приятели, едно село Иванини ли беше, Иванови ли беше, нещо от сорта. Та има там един водопад. Та след пещерата да отиде на един водопад. Но понеже тук не съм сигурен по този път откъде се минава, ще проверим на картата. Ето стара планина в далечината. Все още Ботев Събилей. Ако някой се чуди защо гледам пътна карта и се носи, а не ползвам GPS-а на телефона, въпреки че на телефона съм сложил две програми за навигация и двете са хубави, не са лоши, с добри карти са, но GPS-а е хубаво да се ползва в големите градове, където ако търсиш нещо, адрес или нещо специфично. Картите там са много подробни, много добри, но за път междуградски в страната да го ползваш, аз лично предпочитам да си погледна картата, да я разгледам, да видя различните маршрути, да си го огледам, да си го избера. Защото не веднъж GPS-а ме е прекарвал по пътища, които не е стъпвал човешки крак поне от няколко години. Как се казва, ами сега на къде? На Дряново няма какво да правим. Въпросът е село Козирог на къде е? Наляво, надясно. Пак ще гледаме картата. Значи от тук, трябва да се върна нагоре. Защото тук се отива за Дряново. Дряново няма какво правим на Дряново. Една дупка имаше, пак я оцелих, бе. До кога бе така? До кога? Ужас. Да видим, тук има табела. Севлиево. Няма какво правим на Севлиево.
Козирог, браво. Най-накрая. Най-накрая една табела. Ето, поездач. Браво. Аз съм тук, няма кача бейра по смъртно с моето колело. Ето още един поездач. Браво, браво, браво. Аз тук няма да издържа, го кача с колелото догоре под този бейр никога. Ето е кариерата на Козирог. Още приятели, ето го, още и още. Браво, нека тренира. Ти са от някой местен клуб сигурно. Спокойно, спокойно. Браво, браво. Те с камъчета не са от най-хубавите. Пък хубава гледка имаше така. Нищо, че малко тук заобиколихме естествено към махалички, така наречени габровски селца от по 3 къщи. Някаква църква. Какво да ви кажа, приятели? Не можах да намеря водопада, защото няма нито една шибана табела и 10 разклонения, където никой не оказа кое за къде.
отворите една табела, сложете една, да пишете, сковете две дъски, сложете ей към водопада. И сега, докато се приготвях да се тръгвам, дойдоха едни хора с кола старозагорски номер и те горките се чудят на къде да вървят. Казах им, че табели няма никъде и че не можах да намеря водопада. И те решиха да с GPS да го търсят. Ама защо трябва? Защо трябва нужно да се чуди човек да изгуби 2 часа в търсене на нещо, в което най-малкото тук местните да сложат една табела, да посочат пътя на къде. Не. Явно туристи не им трябват. И така, приятели, какво пак запалиха тук, бе? И така, приятели, днешната разходка е към своя край. Чао, до следващия път!